Преди една година присъствахме на световният лаунч представяне на Тайкан. Първото електрическо Порше. С Тома бяхме в Прага, направихме репортаж оттам, грандиозно събитие за наистина супер интересен автомобил. Преди около 5 месеца пък ви представихме тест на Тайкан Турбо S, а днес сме пред Тайкан Крос Туризмо, което е новата версия в портфолиото на Порше, реално спортна комби версия, която е леко офроуд ориентирана. Започвам от предницата, която всъщност е доста сходна с тази на нормалния Тайкан, Тайкан седан, колата е малко по-висока, като в случая е дооборудвана с опционалният офроуд пакет, който струва около 4000 и нещо лева. Той се изразява в тези перки отстрани, в предната част, в дизайна на задната и предната броня. Ето ги тези перки, които изглеждат всъщност доста спортно. И на пръв поглед не бих ги асоциирал с офроуд, но от Porsche казва, че наистина вършат работа и до сега гледах няколко ревюта, които се оказва, че наистина тези елементи пазят от хвърчащи камъни, за да не нараните автомобила. Крос Туризмо се характеризира и с тези арки на калниците, които според мен се допълват много добре от самите перки, като предния нож и задният нож при дифузиора могат да бъдат и в различни цветове. В случая е в Gloss Black или фактически в гланцово черно, а могат да бъдат и в сребристо. Цветът е Goffy Beige, около 2200 лева металика, изглежда доста нестандартно и отличава автомобила, който и без това се отличава. Коефициента на челно съпротивление Тайкан седан бе един от най-аеродинамичните автомобили, даже беше всъщност е най-аеродинамичният автомобил и този не прави изключение, 0,26 в спецификация с опционалните матрични LED фарове. Имате тук елементи отстрани, които прокарват въздуха около колелата, за да бъде още по-аеродинамичен автомобила. А тук отстрани са портовете за зареждане. Те са от лявата и от дясната страна. Може би си спомняте от видеото за Тайкан седан. Те бяха с едни плъзгащи се тъч повърхности и се отваряха електрически. Това нещо е опция и се доплаща около 1200 лева. В случая се натискат като стандартни капачки. Тук е за бързо зареждане, DC зареждане, от другата страна е за по-бавните зареждания. Като стана въпрос за зареждане, колко време му е необходимо, от този порт, Тайкан, може да се зареди с до 270 кВт станция. Такива в България почти няма, всъщност, може би една от единствената е тук отпред, пред шоурума на Porsche. С нея може да напълните Тайкан от 5% до 80% за 22 минути и половина, което наистина е впечатляващо. Това обаче е при перфектни условия, което значи температура на батерията между 30 и 35 градуса. За тази температура на батерията трябва да се грижи термопомпата, опционална. Този Тайкан е оборудван с нея, така че зависи и от условията. С 11 кВт wallbox, т.е. от другата страна, което е възможно, може би, най-бавният начин за зареждане, Тайкан се нуждае от около 9 часа. 50 кВт е нещо средно помежду им. Джантите от 19 до 21 инча, тези в случая се водят турбо аеродизайн, с тях именно е най-аеродинамичният вариант на автомобила, като емблемите, виждате колко са готини металните капачки, могат да бъдат и цветно лого, също доплащане обаче около 300 и няколко. Огледалата са в цвета на купето за около 1000 лева, като може да си поръчате и карбонови за около 3000 лева. Скъпа опция, но наистина изглежда доста добре. Конкретният автомобил, вижте праговете как са на офроуд пакета, леко по грубички, но според мен се вързват много, защото именно Крос Туризмо, това е идеята на Крос Туризмо, да е комби, което може да карате и по-брод и по-чакъл. По отношение на височината на автомобила, стандартно е оборудван с въздушно качване, което се регулира в 5 нива. При всичките 5 нива автомобилът е с 20 мм по-висок от стандартния Тайкан. В случая имаме и офроуд пакет, което го прави с още 10, т.е. 30 мм по-висок в най-дигнатата позиция. По отношение на размерите, които не ги казах, всъщност може да направим аналогия с другото спортно комби в гамата на Porsche, именно Panamera Sport Turismo. Тя обаче е по-дълга с 75 мм, а този автомобил е с едва 11 мм по-дълъг от стандартния Тайкан. Височината му, както ви казах, е малко по-голяма. Имате черни бленди, не хромирани, които се доплащат около 680 лева. Дръжките на вратите могат да бъдат черни въобще. Porsche ви дават адски много варианти за специфициране на автомобила. Тук също са поръчани и алуминиеви
релси на покрива, които са в черно обаче, както и панорамен покрив. Задницата обаче, спас, не съм те споменавал до сега във видеото. Здрасти. Харесва ли ти дизайна на Taycan Cross Tourism? Да, много ми харесва. Повече ми харесва от стандартна Taycan. Повече от стандартна. Да, защото е по-вдигнат и... По-твой тип автомобил. Динамично изглеждаща задница, която дори, ако може би, ако 911 имаше shooting brake версия, щеше да изглежда по този начин. Имате чистачка, спойлер в черно и, както ви казах, дифузер с специфичен дизайн за оффроуд пакета, който е с черните елементи. По отношение на пространството, обаче, това е големия плюс на този автомобил. Лично за мен голям плюс и самата визия, защото изглежда още по нестандартно от Taycan седан. Багажника се отваря по този начин или от ключа. Какво ни посреща? 449 литра, ако не се лъжа, което е с около 40 литра повече от на стандартния Taycan. Освен това имате плюса, че ви падат задните седалки в съотношение 40 на 20 на 40. Когато ги бутнете, получавате товарен обем от 1200 и 12 литра. Мислих, че ще го кажеш, но не го каза. Ела да ти покажа кабелите. Ето това е кълъвчето с кабелите, което, както виждаш, е закачено с карабинери, на които пише Not for climbing. Идеята е да не се местят в багажника, когато карате по-динамично, както може да направите с този автомобил. Друг плюс е, че имате багажник и отпред, който е с съвместимост 84 литра, т.е. за един стандартно голям куфър или за два такива куфъра с кейсове. Нека затворя. Предният капак се отваря електрически от ключа. Тук имате за течността за чистачките казанчето. Багажника, който ви казаха, под тази кора се намира друг акумулатор. Не основния, 12-волтов литиево-ионен, който служи за захранване на периферните системи на автомобил, т.е. системите, които имате в стандартните автомобили, като климатик, радио и така нататък. По отношение на версиите, Cross Tourism се предлага в 4 версии, които може дори да ги видите тук на екрана. От Porsche са се постарали за презентация, която да ми улесни моя живот. Започвате от Taycan 4 Cross Tourism, 4S, което е този автомобил, Turbo Cross Tourism и Turbo S. Тоест най-базовата версия е с 476 коня, само че тези 476 конски сили идват в режим Overboost, т.е. когато настъпите автомобила за Launch Control, стандартно е с 380 конски сили. Това е за 4. 4S, т.е. този автомобил е по-мощната версия преди Turbo и Turbo S с 490 конски сили или 571 коня в режим на максимум атака, както казват. След това имате 680 коня и 761 коня за Turbo и Turbo S. Този автомобил ускорява от 0 до 100 за 4,1 секунди, а от 0 до 200, спас, знаеш ли за колко? За 9,2 май. 9,2 е по-скоро са най-спортните версии, 9,7 всъщност е Turbo S, а този е за около 13 секунди. Твоя крузър за колко вдига? За 11. Само че 100. Само че 100. Батерията при Cross Tourism стандартно е по-голямата, Battery Performance Plus, която е 390 няколко клетки, това, което на вас ви трябва да знаете, е, че 94 кВт-часа, 94,7, т.е. 94 кВт, което използваемата, нейният използваем обем е, обем го наричам образно, е 83,7 кВт-часа. Казах ви за колко време се зарежда, какъв пробег може да имате, около 388 до 452, зависимост от начина на шофиране. По отношение на пространството на задната седалка, по-високата линия на покрива води до повече място за главата. 47 мм казват от Porsche, като в случая дори има опционалния панорамен покрив, около 4000 и нещо лева, мисли, че се доплащаше, който отваря допълнително пространство и освен това усещането за пространство е страхотно. Стъклото е специално с метални елементи вътре, които не можеш да видите, за да термоизолира и да не ви става много жега. В случая поръчана опцията за около 900 лева, 950, която е с още едно пето място в средата, защото
този модел, тази модификация идва серийно само с 4 места и тук имате една поставка за вещи, която е, честно казано, не е особено полезна, така че по-добре да имате и пето място по средата, което е малко мъничко в интерес на истината, но все пак може да превозвате до 3 човека, ако ви се наложи. Като другият Тайкан също така имате така наречения Food Garage или гараж за краката, т.е. самата батерия е издълбана, много интересно е направена, за да може да си сложите ходилата и да ви е по-удобно, за да имате по-добър ъгъл на седене. Имате климатик на задната седалка и също както в предния Тайкан, който ви представих, стандартния, да го наречем, нямате дюзи, които да управлявате механично с ламелия, всичко става чрез управление на самата въздушна струя, което е доста интересно. Имате и падащ подлакътник също така, с поставки за чаши, които са разположени надлъжно, което може и да е малко неудобно, ако използвате за подлакътник, а не за съхранение на напитки. Но в крайна сметка това сме го виждали при други модели. Предната позиция е на седене, изключително впечатляваща при Тайкан и при Тайкан Крос Туризмо съответно. В случай имаме салон за около 10 000 лева допълнително с една специфична кожа, кафява, както виждате, на мен лично много ми допада, която освен това е обработена екологично с олив, мисля, че беше съкращението, т.е. с маслинови масла, за да е по-екофрендли, какъвто е всъщност и стила на автомобила. Може да си поръчате също и текстил, което е интересно, както и други видове кожа. Дисплеят около 43 см извит дисплей, това го няма при никой друг автомобил. Графиките са супер готини, знаете, може би около една седмица карах предходния Тайкан Turbo S, имах шанса да го направя като фотограф за едно друго събитие. Имам доста опит с автомобила, всичко е много иновативно, много ясно направено. Интересното при Крос Туризмо и разликата всъщност, която е важно да се отбележи, е този режим Gravel, защото чрез него автомобилът се дига в почти максимална позиция, за да може да го използвате и за каране оф-роуд или лек оф-роуд. Този бутон настройва също така и Traction Control, Porsche Torque Vectoring и така нататък. Иначе всъщност имате, както и при другия Тайкан, 5 режима. Range. При Range максималната скорост се ограничава 100 км в час. Климатикът се изключва или работи минимално за максимален пробег. Той не е толкова интересен, но ако искате да стигнете максимално далече, е режимът, който трябва да използвате. Normal имате. При Sport се втвърдява окачването и вулана. И при, естествено, Sport Plus всичко става на макс. И Individual всъщност се регулират нещата в както на вас вие. Както на вас ви е удобно. Окачването е трикамерно въздушно, серийно за абсолютно всички версии. В случая колата е оборудвана и допълнително с завиваща задна ос за около 4000 и нещо лева, която прави колата по-маневрена, когато карате бавно и по-отзивчива, когато я карате бързо. Като маса около 2300 няколко килограма, бях изумен. Turbo S колко повратлив е, въпреки масата му. Така че в общи линии от Porsche са се постарали да направят много интересен и иновативен автомобил. За мен Крос Туризмото изглежда още по-впечатляващо от стандартния Тайкан. И накрая мога да завърша с цените. Само те питам, преди края, ти се доста го кара наистина Тайкана. Като седнеш в стойката, има ли някаква разлика? Въобще усещаш ли някаква разлика или кокпит абсолютно ти се струва идентичен? Ами, реално е абсолютно идентичен. Там беше в синьо, тук е в кафяво, но с изключение на този режим Gravel и нещо, което друго не го казах, спорт хронопакета, който се доплаща около 2000 лева, който е с хронометър в случая, може да бъде и компас при Крос Туризмо, защото е по-адвенчър автомобил, така да го нарека. Ако искате да си купите такъв, това е първият в България. Искаме. И да. Ти искаш. Искаме, да. Базовият 4, защото няма базов Тайкан само, т.е. както е при седан версията, тук започват от Тайкан 4, т.е. 4x4, с два синхронни електромотора на предната и задната ос и скоростна кутия на задната ос с две степени, които вие не ги сменяте, самият автомобил ги сменя за максимално ускорение, ефективност и така нататък. Леко отклонение направих, започват около 188 000 лева. 4S-ката, т.е. тази версия, около 213 000 лева, но тази конкретно има опции, които я дигат цената до 300 000 лева. Ако искате Turbo и Turbo S, вече Turbo S е най-мощната версия, както ви казах, тя вече отива на около 370 и няколко хиляди лева.
Така че това беше бърза обиколка на първия Тайкан крос туризма в България. Абонирайте се за канала ни, ако още не сте, и очаквайте още интересни материали, които няма да ви задавам какви са. Следвайте ни в Instagram също така и сайта ни DizzyRiders.bg, който беше в началото и продължава да бъде наша основна работа. Макар че по YouTube работиме доста. Чао! Чао!